Спортист на годината, откритие на годината 2012 е Антонио Вутов от Левски. Антонио Вутов е най-младият играч, подвизавал се по терените на българската А-група. Роден 2 години след Великото американско лято през 1994-та, Антонио е като нешлифован диамант в нападението на отбора си Левски. Вкара първия си гол в А-група и беше наречен феномен в официалния сайт на FIFA. Това е Антонио Вутов. Добър вечер на всички. Благодаря за наградата и весели празници. Антонио, мама дали знае къде си в момента? Тя е тук. Тя е тук с придружител. Благодариме на Антонио Вутов. Благодаря ти. Моля те да се разпишеш и ти при децата. Ние сега ще наситим атмосферата с още повече положителни емоции преди решителните награди за трето, второ и първо място в анкетата "Футболист на годината на България 2012". Представям ви Deep Zone и тяхната най-нова песен "Създадени един за друг". Добър вечер на всички. Дай ми любов, за теб и мене нощта. Аз съм пустиня, ти си дъжда и плаче моето сърце. Иска ти да си тук, създадени сме един за друг. Един за друг. Един за друг. Създадени сме един за друг. Дай ми любов, за теб и мене нощта. Аз съм пустиня, ти си дъжда и плаче моето сърце. Иска ти да си тук, създадени сме един за друг. Един за друг. Един за друг. Създадени сме един за друг. Не спират тези безсънни нощи и дните ми са безмислени. Без теб живота ми черно-бял е, а няма как да го променя. Като магнит и метал сме с тебе, притегляме се един към друг. Ти си земята, а аз луната и невъзможна е любовта. Но в друга реалност, там с теб ще сме свързани завинаги, аз и ти, до края на дните ни. Дай ми любов, за теб и мене нощта. Аз съм пустиня, ти си дъжда и плаче моето сърце. Иска ти да си тук, създадени сме един за друг. Един за друг. Един за друг. Създадени сме един за друг.
Дами и господа, Deep Zone. Цвети, знаеш ли, че последните 10 издания на анкетата "Футболист на годината" не е печелен от футболист от А-група? Честно не знаех. И как не знаеш? Преди малко говориш за европейските терени и за това. Нормално е да печелят Не футболисти, съм които играят за проследила България. последните 10 години внимателно явно. Дали сега ще се запази тази тенденция за 2012 година? Националният ни отбор има нов селекционер, нов стил, нови надежди. Повлия ли това на анкетата "Футболист на годината"? Ще разберем веднага. Третото място в най-престижната футболна класация у нас ще разкрие вице-президентът на Българския футболен съюз господин Йордан Лечков. Наш асистент е Симеон Кръстев. Заповядайте. Заповядайте, господин Лечков. Добър вечер. Станислав Манолев. Станислав Манолев отсъства. Може би някой от неговите съотборници трябва да му вземе наградата. Докато Аз ще видим се визитката, прибера те ще вкъщи. се разберат кой да излезе. Вие ли ще приберете? Година на контрасти за Станислав Манолев, но футболистът заслужи признание от фенове и медии. Станислав е с основна заслуга за новия облик на представителния тим. Разочарова Буфон с един от най-красивите голове на годината и донесе 3 точки срещу Армения. Липсата на игрова практика в ПСВ Айндховен не само не коства качеството на играта на Манолев, а подейства като катализатор за отличното представяне с националната фланелка. Двама юноши на Пирин, Станислав Манолев и Светослав Дяков. Добър вечер отново. Благодаря от името на Манолев. Сигурен съм, че за него е чест да е в тройката най-добрите футболисти в България. Благодаря. Благодаря ви. Моля ви автографи за децата. Признанието на журналистите в спортните медии е награда за вложения труд от футболистите на терена. Избора по принцип е субективен фактор на журналистите. Някои от колегите дават своите предпочитания на индивидуалните качества. Други пък залагат на това отбора на футболиста какво е спечелил през годината. Няма как мнението да бъде едно и също, това е ясно. Затова и наградите винаги са няколко. Второто място в анкетата "Футболист на 2012 година" ще бъде за... Кой ще бъде, ние не знаем, Цвети. Но ако си спомняте, миналата година в много спорна битка тази награда взе Стилян Петров. Ще поканим при нас, за да научим името на футболиста, класирал се през 2012 година на второ място, министъра на физическото възпитание и спорта Свилен Нейков. За втори път заповядайте. Ще помоля и Николай Желязков да дойде тук, за да помогне на министър Нейков. Футболист номер 2 за 2012 година Иван Иванов. Кариерата на Иван Иванов се възроди с трансфера му в сръбския Гранд Партизан. Централният защитник играе със самочувствие и класа и присъствието му вече е задължително както за Партизан, така и за националния отбор. Основен стълб в защитата и постоянна заплаха в наказателното поле на съперника. Беше избран от феновете на клубния си тим за футболист на годината. Иване.
Ще ви помоля да останете вие тук Добър още вечер на всички малко. гости. Искам първо да ви честя Коледата. Много успехи и много здраве желая на всички. Изключително съм горд от тази награда, при положение, че съм защитник и знаете, нашия пост е малко недооценен. Много съм радостен. Искам да благодаря първо на моето семейство, което бе изцяло зад мене през тази година. Както знаете, претърпях една ужасна трагедия. На моите приятели, на треньорите от националния отбор и съотборниците ми от националния отбор и на футболен клуб Партизан. Още веднъж благодаря много и весело посрещане на новогодишната вечер. Аплодисменти за Иван Иванов. Господин Иванов, моля да дадете автографи на децата и отново да си върнете на сцената. Да. За да разберем и победителя, аз пък ти пожелавам до година да си първи. Пък може и нов отбор да ти пожелая. За да бъдеш номер 1 в българския футбол, се изискват доста неща. Това не е никак лесна задача. За да обединиш мнението и да превъзмогнеш пристрастията на гилдията на спортните журналисти, се изискват страшно много футболни умения, непримиримост и работоспособност. Сега, кулминацията. Кой е този футболист, впечатлил най-много със своите изяви през 2012 година? Ще разберем от президента на Българския футболен съюз, господин Борислав Михайлов. Заповядайте на сцената. Наш асистент е Радослав Христов. Ради, заповядай и ти. Добър вечер, заповядайте. Добър вечер, честита Коледа, господин министър, уважаеми господин Стоичков, скъпи приятели. Сега ще разберем кулминацията на вечерта. Кой е футболист номер 1 на България за 2012 година? Абсолютно заслужено Георги Миланов. Представянето си през годината Георги Миланов се превърна в един от най-следените български футболисти. След като го пусна в битката при мъжете в Литекс, Любослав Пенев го наложи като титуляр в националния отбор и младокът се отплати с добри игри и попадение срещу европейския вице-шампион Италия. В националния внесе свежести нови възможности в атаката на лъвовете. Винаги скромен и реалист, той е пример за поведение на терена и извън него. Георги Миланов. Моля, заповядайте. Преди да кажа няколко думи, искам да покана за мен моят идол и най-добър футболист Христо Стоичков на сцената. Разбира се, господин Стоичков, заповядайте. Когато говорим за най-добрия и най-добрия трябва да е тук. За първите трима в анкетата футболист на годината има още една награда. Тя ни бе предоставена от управителя на хотел в Белчин Гарден, господин Симеон Савов, и е безплатен уикенд за всеки от призьорите. Безплатен за двама, разбира се. Ако не си женен, ако позволи господин Стоичков, може и с приятелката. Аплодисменти още веднъж за Георги Миланов. За мен е голяма чест аз да съм номер 1 в България. Искам да благодаря на всички журналисти, които са гласували за мене, на моето семейство, което ме подкрепя винаги, на моите съотборници, на моите треньори още в школата на Литекс, защото виждате каква школа има в България, какви футболисти ражда. Искам да благодаря и най-вече на Христо Стоичков, защото през тази година ми гласува пълно доверие и много израснах при него, на нашия собственик, който за мен е един голям човек и прави всичко за нас да е добре. И това е. Благодаря. Моля да изчакате всички тук на сцената. Нека всички, които спечелиха награди, да дойдат тук на сцената, за да бъдат снимани, да ми остане за спомен. Нека не забравяме, уважаеми приятели на футбола, че футбол е просто една игра. Не, има победители, има и победени, но по-важното е винаги да има фейрплей. Наградите трябва да бъдат стимул и признание
за положилите най-много усилия през годината. Пожелавам на колегите от журналисти обективност и добър футбол през следващата година. Заповядайте да се снимате. Футболните емоции по Българската национална телевизия ще продължат и това лято, когато между 15 и 30 юни наживо ще излъчим турнира за Купата на конфедерациите, който ще се проведе именно в Бразилия. По този начин ще подгреем зрителите за световното първенство през 2014, пак в Бразилия. Още малко търпение, малко преди последния съдийски сигнал. Ще поканя на сцената управителя на Технополис Йордан Вакавчиев. Той има специалната награда за най-малките участници в днешната церемония. Заповядайте, господин Вакавчиев, на сцената. Носите нещо интересно и приятно. А междувременно аз ще помоля и другите, които награждаваха тази вечер, също да дойдат тук на сцената за финалната снимка. Господин Лечков, господин Петев. Моля всички, които излязоха тази вечер, отново да се качат. Да чуем господин Вакавчиев. Тази награда всъщност се превърна в едно дарение за децата от дома и мисля, че е справедливо именно футболист на годината за 2012 година да им я връчи. Георги. И така, след дългия футболен маратон, след заслуженото признание на спортните журналисти към футболистите, всички наградени са тук вече, всички могат да направят снимки с тях. След това може да им поискате автографи, надявам се, че никой няма да откаже. Това беше всичко от футболист на годината 2012. Повече красив и успорван футбол си пожелаваме всички ние през следващата година. Весела и щастлива нова година за всички!
кажа от името на Стилян. Мисля, че той няма как да получи лично своята награда, той заедно с семейството си е в... Господин Нейков, за да чуем кое е името написано вътре. На 12 декември 2012 тренировъчната база на шампионите, спортен център Лудогорец, заслужи награда в престижния национален конкурс "Сграда на годината". Гнездо на орли, както известен още кампът, беше отличен със специалния приз за... И отия на дъното. Визираш това, нали? Национална отбора и отия на дъно. И ще отлепя. Поне мъничко, но ще отлепя от дъното. Може да е толкова, но ще отлепя.